Здравейте! Днес в творчеството на Емар ще ви представя един по-различен, но пък интересен капан за сънища. Ще ви представя и материалите, с които ще работя. Както виждате, тук съм си приготвила доста неща, но първото нещо, с което ще е най-важното, това е металния ринг. На него ще бъдат нанизани тези всички красоти. Тук имаме памучен шнур, ще ни трябват помпони бели и розови, малки и големи. Ще ни бъдат необходими най-различни цветя. Ще ни бъдат необходими дантели, различни видове органза лента, сатенена. Ще имаме пак и памучно въже, дървени топчета и пера. Нещото, с което ще започна като начало, е да направим металния ринг с памучния шнур. Като естествено ще започна да навивам около него и ще стягаме и ще увиваме ето по този начин, за да може да направим целия ринг с помощния шнур. Ето, че вече съм готова с ринга. Както виждате, отгоре си направих и една връзка за закачане. Оставяме го тук на страна и продължаваме. Виждате, че това е един доста дебел памучен шнур, който е на вид, но на мен ще ми трябва да го развия. И ще си използвам по-малко. Както виждате, аз ще правя ето по този начин. Ще прокарваме абсолютно всичките дантели и ето по този начин ще издърпвам и пристягам плътно. Така ще си определя после дължината и ще изрежа. Така аз ще редувам ето и примерно бяла сатенена пандила, която също ще поставя абсолютно по същият начин, като си направим, изкарваме и издърпваме. Трябва просто да бъдат плътно едно до друго. След това ще си сложи и този тип помпони. Вижте тук, аз с един пак отново памучен шнур съм си направила, като с една по-дебела игла започна да нанизвам през част от... Разделила съм ги помпоните, малко голямо. Както виждате, сложила съм си дървени топчета и съм си оставила на края. Ето по този начин също ще започна да завързвам едно по едно. Ще трябва задължително тук на ринга да стигнем да направим основно долната част в ето такива вързани елементи. Като, както ви казах, аз ще използвам, тук имам лента с помпони, ще си нарежа също и от дантелата, която също ще използвам и ще ги редувам. Първо ще слагам памучен шнур, различни видове дантела и сатенени ширити и ще ви покажа какво ще се случи по-нататък. Ето, че вече съм почти към финала. Както виждате, вече долната част е абсолютно готова. Тя е доста богата, както ви казах. Навсякъде съм сложила, вижте, пера, сатенини, ширити различни има, въжетата, които ви показах, памучените, помпоните, които съм навързала, дантелата, пера. Така че се получи много хубаво и интересно. Единственото нещо, което няма, е дантелата тук в средата. Вие може да се поставите естествено, но аз ще го оставя по този начин. Само ще си довърша цветята и съм абсолютно готова.
Мисля, че идеално може да послужи за декорация във вашия дом или да подарите естествено на ваш близък за подарък. Ето, че вече го свърших абсолютно нацяло. Това е. Така че, ако ви е харесало нашето видео, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известия. До скоро!